съпругата му оцеляла благодарение на намесата на един шофьор, последвала атака на още двама души преди терористът да бъде заловен. Юлия Танева, Париж. Израел продължава бомбардировките в ивицата Газа. От палестинското движение Хамас съобщиха за 700 жертви на атаките за денонощие. Офанзивата е в южната част на анклава, където според израелските военни се крият хора от ръководството на Хамас. Все по-тежка става хуманитарната обстановка в районите на военни действия, информира редакторът Лъчезар Велев. 75% от населението на ивицата Газа е било принудено да напусне домовете си. Става ясно от данни на службата на ООН за координация по хуманитарните въпроси. Междувременно Съединените щати отново отправиха призив за моралната отговорност на Израел да защитават цивилните жители. Американският вице-президент Камала Харис заяви, че твърде много призова воюващите страни в ивицата Газа да постигнат възможно най-скоро ново споразумение за прекратяване на огъня. Служен молебен по време на неделната света литургия. Него светейшество продължава да се лекува във Военно-медицинска академия от белодробно заболяване, като здравословното му състояние се стабилизира, обяви за Българското национално радио белоградчишкият епископ Поликарп. Пред най-личното ни футболно първенство Лудогорец победи Ботевград с 5-0. Пирин и Локомотив София завършиха наравно.